Моето положение много зле, който аз хода по буклуците, събирам от буклуците за ядене. В апартамент съм, в Люлин, блок 013, първия микрорайон. Трай се сега ти, да изкажа моето положение. Отдавна исках жени. Чакайте сега, чакайте. Момент. Трай се сега имам да говоря, бе. Който моето положение живеем, взимала съм от Петър Стоянов още от Софиянски. Жилище там съм дала, като дадоха ми в крайно нуждаеща. Без ти да говориш, бе. Ами защо си да го? Аз живея с... Чакай да си говоря, ама трай си, че искам да си изкажа, бе. Моля ти, трай си да си изкажа, бе. Трай си, гледай, и моето положение е такова. Трай, бе! Моля си мълчи да си изкажа, бе! И знаеш какво сега? Гледай, то например, аз живея с... Добре, чакай! Иска да ми прави за мен една молба. Чакай! Защото тя не отиде към кофите и сте работа. При това положение, който аз... То простак.